Dance with what brought you. In this case, blades. Ты стримишь ли? Не. А, окей. Minions have spawned. Окей-доки. Не сме. Защото постоянно ставам от компа, не съм постоянно на него, защото преди малко оправях лаптопа, преди да играя. Кой е лаптоп? Той е много стария. Оле, ще играя срещу Ари. Ооо, самоубийство. О, да. I carry a lot more than these things. Сестру Жарванец? Добре, как? Strike fast, and without misstep. Да, и левел 3 опи. My form was off. Can't let them see. Ah. A mastered weapon needs no haft. Е, че аз това се хитвам по-добре от нея. Добре. Take notes. I am both the tranquil sea and the tempest. Забавно. Step with me. Все още не е лорднало, нали? Не, няма лорд. Е, фак, мислях пак. Опа, че? Each form has a name known only to the wind. At least that's what Omar said. Е, сега пак ще дойдам, секунда. Ок. Ама трябва да заобиколя, за да не ме очаква. Ама да знаеш, че скоро ще един левел 6 е, може би на следващия лейв. Така че... Ама аз пък нямам мана. Е, добре, ще изфармя, ще вдигна левел 5. Надявам се. И обеквам мана. Не планирах маната. А, тъпя! Гледай го и ранч минина както почна да бие по това тъпя кон минин.
Бати RNG-то е бати чулото. Лор на тази страна. Окей. А, боже господи. Рано бе. Мислях кона ми. Аз май... Искам да ганкам е Сопо, обаче... Опа. Peace must sometimes be bought with blood. An enemy has been slain. What the fuck? Да знаеш, джуква много. By the way, ако останеш тука за малко, може и да има шанс да го бием. Ако тя остане тука някъде. Да. А, добра, зим, лево, стой. Ми, ако изкоча... Да, мога имам мут даже. Аре. Давай. Аре, бе. Браво. They made their choice. Time to find my feet. These blades were whetted on the bones of tyrants. Banica! Има той дете до тука. Да, знам. Ела, ела. Идвам. We must prevail. Тук. This time, we'll be waiting for them. О, да. О, да. Да, да, да. О, what the hell. Бекни го то. Чакай, той ще умре. Жарване съм, веро? Аре бе, аре бе, спит, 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 спит. Cut them down! We do this for those who came before us. Да, убей Гарен. Гарен. Окей, може бе не, без него. А не, ще го давиме сега. О, добре. Браво. О, what? Защо мен? What? Хубавата, явам тебе там раз. Holy fucking shit. Не, аз ще ти предложа, ако знаеш какво ще правим, ще я ултимета и да убием директно, бе. Пак те, пак. Спъзлю. Harm no one.
unless they come for your home. Ха-ха-ха! 1200 демидж от кулата, бата, нямаш никакъв шанс, нече. А е, ме напълг, че не съм направил шина си още. Шина ми е дал много демидж по принцип. Дали ще такова на мене? Стоп! Тя тапаци ми вече можеха да се намира. Аз съм мора лутна. The eyes are the first line of defense. Има някакъв друг тук? Дарил се е тук. Shit, damn, really? My dance has 42 forms. Oh, no, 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 no! Нямам килото, за да се скача до милион. И си мислех и ултимейта супер тъпо. Практически само Гарен е пиднат от тях, тъй ли? Май-май. Явно да. Where they fell, freedom grew. Give them an inch, they'll take a kingdom. This time, we'll be waiting for them. Не бей по мене, бедин. Вземай го. Тук е джунгъл. Оп, идва. Браво.
Аз не знам за какво ме напада, като той супер назад. Ама супер назад. Не разбира, че супер назад, значи. Single pebble may sink a warship. Darius. Опа, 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 не останахте. Добре, добре. Добре, добре. Ionia call. Witness true strength. Занелпи. Асисти, асисти моя. А, така. Атерио! Атаки! Е, нямах за Дарио, се жалко. Найс. Need to get my rhythm back. Remember what's been lost. Fight for what hasn't been. Has destroyed a turret. I'm beelining to this shit. Get out the boot on the coolie and moving up. Fine, добре. Аз съм бутал 3 кули на мида плюс инхибитор с Енхерода. Ама ние пекнахме. Не, да не. Идеята, че е възможно. А, що че е възможно, възможно е някакво. Гледай, няма им. Аз знам, че Лърд беше на... Не, сега няма да имам фарм на меда, ще ви късам ушите. And hangovers. The blade. I really should have stretched first. Mm, farm. Accept the good. Rasir Jaxa should be first. Oh, that Jaxa. Hell yeah, should be first. No, should have to lay took a wave of it. It took a. Oh, that. Oh, bitch. Dominating. 07 машката, се чувстваме много. If they capture me, they'll kill me. If. Ма тя виж откъде мина. Глей. I'm super mad at you. I need to ult you. Тя има много най-якия смяк има Ирелия. Айде да изкочим, имаш ут. Да, да. Браво, мене. Айде бе, айде бе, айде бе. О, боже господи, for fuck's sake. We are the only masters of our fate. А той сигурно е ошка, това. О-о-о. Не, трябваше да му блокнуваме. Я аз умрях заедно с нея. Enemy double kill! Regret! I will not falter! I will not falter, иска да кажеш той. Моля? Той е гарен, като започва с спинва, казва I will not falter, нали те?
Майда. Че? Да си пусна музика. The spirit revives me. I will not disappoint. Same here. Не е ясно, моля те. I know what you're thinking. Stay ready. And there is no need to get ready. Не, зачем е армор това? Забавнаш. О, найсо! Дабл кил! Stay watchful. Stay prepared. А, добре, удари ме. Добре, добре. Това ме удари. Това ме удари. Какво? Какво дарил съм? Ама нормал, той играе с Trinity Force, човек. Кой? Джаксън? Не, дарил съм. Нормално да ми блъска много демидж на аутоатака. My form was off. Can't let them see. We are the children of the First Lands, and we will not be slaves. Leonata, die! Джакса 1v1 във вече. Че гарена, забавно. Кой заслужава хонор тука? Не знам, че... Оу, направих си два квеста супер добре. Я се очи не видно. Още два кила ми трябва за последния ми ебата път. А, даде Glorious Champion Capsule. Ми даде и Summoner Icor Border 50. Найс. Секунди само. Мен па не ми пуска статсовете, батъпт. Еми, 20, това ясното има хонора за да, играта. И ти си направил 300 демидж повече от мене. 8900 тя, 8600 аз. И аз от 27000. Така... Ти кой взима? На Гарен или на Дарил с пътя? На Гарен. Аз имам The Roar of Demacia 3 от 10. Съм в момента. И аз 3 от 10. Трябва да взема 30 кила. Да, мен остат още 2 кила от тия и другите неща съм ги направила. Найс, баро. Чакай сега, обаче имам капсула, искам малко да си проверя.
Gregorius Champion Capsule! И ми дай някакъв чемпион. Еко ми даде. Синджит ми даде. Шако ми даде. Legend 2 ми даде. Rising Downward. Really? Афа! Някаква маймуна, която гледа настрани. Е това ми даде, браче, за Lord. Добре, бе, дай ми иконка, бе. Дай принеса кефе или пък или молче, нещо, або. Няма, бате, що не ми даде някоя такова? Емотикончо. Ок, давай. А, що аз съм шефа, бе? Holy shit. Да. А, той отваряше такива Wolf Orb-ове. Отваряше. Той. Че ще ти го пратил. Е, тия орбове са по 80.